Ух, я вообще только... Я хорошо, брат, ай я того погодих не. Морам дати ударом, защо кимінаєш кол. Само так, знаєш, ти достаєш на гол і после того да брат. Ко ся я шо утно в топка. Ко я ся шо пак я утно в топка. Удобно. Какой водок, брат, на здоровье. Палево фонт. Какой его правый его. Ну а ковтиков не можешь ничего прежде. Не стигаешь, брат. Я кажу в таких... Мама! Симо! Не! Не! Ушо! А в две кайры мы не можем целин! Лелю проблем от тебе, Лин, от иди на топ, иди на топ! Айде, трчки! Что за дышу? Ну что вы хотите матч? Здравия, реально, вон посра микрофон. Види, как он спектейта Пабло Энеми. Види, как он спектейт. Я руку запушти! Я спас! И Пабло Эскобар спас! Ай, бы да, подумал! Лели, он был кулагаш. Брат, ты не имеешь живе! Стоп, the camp! Абе, ки скачо, вага, не ми изгледа, брате, как ки скачаме. Вага, ке се, леле, дали ки скачаме са? Тако ки ми кажеш, отма сакам да излезам, свакеш? Леле, дали ки скачаме? Леле, дали, леле! Леле, изида, майде! Да кенсълном? Не. Торни сега да абонирам Криста, чуя да беше Cloud9, не заджавам. Надо ядам! Айде бе, цел ден. Нема я ден, старт. Кай цел ден, бе, ти бе? И там вземил кю сме. Да, да идам и... Майкл Джексон ке има припати мечот. Защо замисля? Тя се мага от... Мага от смутник, мака ма. Прай... Я го замисли под шкафка, а му изкачу. Ой, защо дърво надвор ми се ниша? Що? Защо има някой маймон на дървото? Абе, може я... Защо има на дървото? Може я да покажам... Една по-реалистична сцена. Кой ги припати? Остава май. Ооо. Ооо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 о. Много съм среден. Гледай се. Готово. Много съм среден. Я спасив, яс! Не! Мисля си Федер, брат. Леле, пак. Ето се замислувам. Не мога да се замислам. Не. Ти че дали ме филдър? Ен, два, три, сега отгоре. Да! Да, не чекай, защо вика? Ето те кажи се, брат, на геймшоу ли съм? Да, мациха хоусто. Нямам хоусто. Ен, два, три, кажи сега ти. Търби му го фатил късов, ен, два, три. Да, да. Ен, два, три. Търби му го фатил, но имам въртнеш от гъз. Да, да. Да. Не знам. Како имаш два асиста? Йо, брат! Откъв какой ти ги издонирал?
Donate to charity! Брат, можеш charity да видиш. Може да стримуват за теб. Дай, брат, на месте нова. Е, за удир, брат. Прокаш пренкове на ютуб. Наместено е. Е, за толкова. Това ли е наместено? Секс пренкови се дупат насред в океан. Да, и посрам, да, не е стигна. Мато съм изненаден толкова време издържа. Ай! Не, брат, аз съм изненаден от овой шампион, како си изтърча през убилът и така ме стигна. И аз после правил секс, мато съм изненаден колко издържа. Защо съм... I'm dead. Мато съм изгледа колко издържа жената. Вилко, какво си той? Ето не почва да пиш. Дебеш да играш вилко с обари. Чо? Ти си сранил игра. Слушай ме. Значи, сега ти си така сакат, не можеш мейджове да играш early game. Сега ски те докажем дека можеш да играш мейджове early game против асас. Ама глей, он има солиден ганг, окей, кой те ултне. Ама знаеш кой има по-добър ганг? Маци. Реално. Шо кога кажа Маци, звучиш тук дебело. Маци. Маци. Кой повишите личи на Маци? Нуну или Нилум? Мене Нуну. Умрах. А, Ноктурн е или ботлейн или... Еве го, еве го, дойди, дойди. Тега нам обилите си, бе. Що да правам сега ясно? Леле, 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 леле. Не, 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 не. Това беше пейтот да го плечеш на Каива? Да куглам, да куглам. Далеко съм добър, брат. Чекай, чекай, чекай. Оп. Мака не били измочани. Те още не съм мъртъв, все още не съм мъртъв. Братът е на 20 HP, вака не били измочани. Мати, ахат и тебе, Мати. Ту можам да направим, я ти умрех. Го погодуват с Нерот от Лукс, вака не били измочани. Това ти беше прав Иван момент. Не, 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 не си досъден, само много дупаш. Много бърбориш се вика. Много жубрукаш. Ей, кой умре в една имот? Хоми момент. Не ми се вирва. Можам пента да пасам. Квадра кил. Айде, ете го, иде за тебе. Бега, не е! Можам пента да пасам. Я спривам топката, я спривам топката. 3 секунди. Да маси. Ив пента. Ив паудър. Видиво, видиво. Изблокирай от база. Ай, ай, ай. Пинто. Леле. Леле, гайде, мафия. Да му вратам на фичо, бе. Едаш коли, дали аз кога игра в гаре, не имаш мене. Ай, ай, си тесек. Айде, айде, айде. 4, 8, 12, имам 15 лордови. Всяки ги десенчант нам се. Ай, така! И да ти имам, и да ти имам. Ке отиде там и ти го прашат 3 прашания, ай, ти вече, ай, иди си сега. Фичо, джойни на телефон. И вака, значи стай си, стай ме вака. С телефонът стави ме мене вака на войс и стави си го на глава. Йора, нема пим ти дека днес и ти дека съм, аз съм дека си ти, също аз кето отговарам за тебе. А аз много знам шпедиция, помей нам той предмет. Шпедиция знае, ба. Ме разбрах, Фичо. Не гледам земята. Не знам. Ам дека не знаш, затоа аз ке ти кажам. Абе, имам... 4, 8, 12, имам 15 лордови, всяки ги десенчант нам се казва, ти имам, и да ти имам бомб. Здрави, че имаха първ път го слушам на кива, брат. Нормално кивна, не ми се верува. Како нормално, брат, на брат? Брат, нормално кивна, не... Не, не ти е базука. Брат, те молам клипни, види какво кивна, жити се, те молам. Не разбрах, Фичо. Не гледам. Абе, имам 4, 8, 12, имам 15 лордови. Всяки ги десенчант нам се казва, ти имам. Здрави, че имаха първ път да слушам на кива, брат. Абе, ургот го нема, ева го. Абе, не мишам. Не, брат, не, брат! Пингай ме, пингай ме! Пинг ми, пинг ми! Fuck your family! Fuck your family! Дойди вам. Дойди, да ти вам, крокодилот! Дойди! А? Ферма си си, ферма си си! Пикове! Да ми спи, брат. Your dog! От
Трш от мен, ах, вака отида, брат. Да. Чао, Порто Крагос. Лос? Милти ге... Защо лос? Защо ме дам? Докъде трш от Ливна? Петелп изгубив. Let's go! Случай, па виша го репортнам, за жал. Леле. Кога ке найдеш... пластична шиша. Ало. Тегай дивеч. Викал съм дебел, брат. Викал се шета. Мати, кой ке ми огледал се. Огледал се. Кой е най-дебел? Се къши огледалото. Се появила майка ти, че ще... Леле, айде... Леле, кой е он? Я се сува, леле, я се сува! Кръсте, врати се, кръсте! Оу, токио! Леле, пускав, тя ни дам на Лейна да ви вземам. Смусра. Чек, Иван, виж какво боже. Падни, Фичо, падни! Ама мора да... Мало, Фичо, ако си ги местиш до толкова си дойте, защо само не си наместиш някой добър нейдер? Брат, гледай, що му даде, даме! Що ми даде? Пет айрон ми даде срание тоа, брат! Ало! Ало! Леле, види го, гледай! Леле! Брат. Брат. Кой фичо трябва да се те спауни. Измочах, джаве све бе, джаве. Реално. Ако съм играл. Играш още едно? Не. Ми се спи. Ай, добре. Слушай, ако... Ко виладжер? Слушай, но при виладжер, кой ке омавнеш саунд ефект. Да. Чуеш ли вагата е дзвони телефона, бе? Кошмар рандом. Еден! Това доволна причина. Вако, нигде ти го тренува само? Ебе, нигде, сега му, вако ми няма модератор, нито нищо не кажа. Ето. Здраво. Сега да беше... Сега ще ги му беше на луи. Това беше... Пъмцам къщам, пъмцам. Напреми ще, право къщам. Да, фалата ще ми го кажа да са фатих пента. Let's go! Колко клипната? От кога сте си дебоко срани беше? Селе... Браво! Браво, ако ми го излижа цело! Види бе! Абе, да види бе! Да дойдам! Поможи бе, да се... Пази, вика, дойде бе и пасе! Да дойдам! Почва сам да си спори човек в полдудова! Оу! Мова? Нига! О! And this treasure bastion itself was actually really really good if you don't know. Моментално знаеш какво би лижал някоя минджа, брат. Нормално, вика ли вайн. Имам 4, 8, 12, имам 15 вордови, всяки ги дисенчантнам се. Let's go! Здрави!